Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми народни представители, искам да върна дискусията в истинската тема днес. Не става дума за забрана дали зърното ще влиза в Европейския съюз. Става дума за забрана дали това зърно да влиза в 5 страни, които са част от един общ пазар. За икономистите от дясно, от моето дясно, нека да кажа така. Всички осъзнаваме, че когато сме част от един общ пазар, цената на този тип стоки, като зърното, се определя от този общ пазар. Което означава, че частични забрани в някои от страните на този общ пазар дава възможност на разлика в цената само такава, каквато е разликата в транспортния разход. Защото ако сте украински износител и знаете, че цената е висока в Германия и знаете, че разхода ви на транспорт е 3% или 5% от тази цена, вие не бихте продали това зърно в България на минус 10%. Защото знаете, че този пазар вие искате да продадете на най-високата цена. Така че е абсолютно грешно да се казва, че тези дъмпингови цени ще смажат цената в България, защото България е част от Европейския съюз. Знам, че много хора в тази зала не искат това да е факт, но това е факт. И когато имаме един общ пазар, единствената разлика в цената може да бъде само тази транспортна разлика. Едновременно с това, каквото и да говорите, всички знаеме, че когато има повече от една стока, независимо каква е тя, тя влияе на цената на този пазар. В случая, ние всички знаеме, че нашите животновъди в момента имат нужда дори от малка подкрепа за цената на фуражите. Защо да ни им дадат? Продължават разправите на тема вноса от Украйна, дали той да бъде освободен. Министър Вътев, Кирил Вътев, министърът на земеделието е в парламента. Няма да подаде оставка. Знаете, това се вдигна като въпрос през миналия ден, след като беше оставен извън кръга на онези, с които е обсъждано освобождаването на вноса от Украйна. В крайна сметка той е вече на мнението на Продължаваме промяната Демократична България. Оттам Цончо Ганев от Възраждане е излязъл и го е нагрубил. И стигнахме до тази сюжетна линия, в която в момента депутатите, народните представители си разменят реплики. Да видим какво ще бъде окончателното решение на народните представители след гласуването. Следим всичко това и в новините. Сега отиваме към Михаил Миков, който е на пряката ни линия. Бивш председател на БСП, народен представител в редица народни събрания и велико такова. Същевременно била и на позицията председател на Народното събрание, бивш министър на вътрешните работи, юрист по образование. Здравейте, господин Миков. Вероятно пропускам здравейте, още нещо. Здравейте, госпожо Индова, и с извинение, че не можах да стигна до студиото. Няма проблем. Осъществихме връзката. Съвременният свят ни позволява и други възможности, освен тук наживо в студиото. На пряката ни линия сте. Надявам се да имаме добра връзка до финала на нашия разговор. Първо, да, ви моля за един бърз коментар по отношение на тази тема, която предизвика много сериозен медиен шум, а именно освобождаването на вноса от Украйна. Знаете позицията на зърнопроизводителите, протести, блокиране на пътища и инфраструктура. От другата страна обаче стоят аргументите на властта, които казват, че по този начин ще се успокои инфлацията, ще се осигурят по-ниски цени на хранителни стоки и на фуражи. И на фона на това ще има възможност да се компенсират земеделски производители, ако те пострадат по една или друга причина. Това са оправдателни аргументи. Мисля, че става въпрос за друго нещо. Има геополитически натиск за излизане на България от онази група край гранични на Украйна страни, които страдат от евтиния украински внос. Внос на земеделска продукция, която е от трета страна по отношение на Европейския съюз, която се отразява зле на производителите от страните, граничните страни на Европейския съюз. Очевидно, България се подава на такъв натиск и заради това е цялата дискусия. А иначе всички тези обещания за спадане на инфлацията няма да се случат, защото инфлацията е общоевропейски и световен процес и едва ли такива малки парченца от пазара като България могат да бъдат извън
общоевропейския процес на инфлация. Дайте да се вгледаме обаче в още един аргумент на властта. То е в число буквално. 146 милиона, казва премиера Денков. До сега, през 2023 година, е загубила държавата от внос и износ. Тоест, това са пари, които са можели да влязат в бюджета и да бъдат пренасочени към други сектори, като цитира здравеопазване, образование, култура, дори компенсации за земеделските производители. Щом една държава разчита да обложи вноса от трети страни, в случая от Украйна, за да си напълни бюджета, то работата е много закъсала. Мисля, че не става въпрос за някакви, кой знае какви пропуснати печалби, защото убиването на българското производство струва много повече. То може да се измери в милиарди. Вече имаме тревожни сигнали в производството на млечни продукти, че там една голяма част от храните, които е на българския гражданин, са сухи млека, внос от Полша, да речем, който е индиректен внос от Украйна. Така че този въпрос те първо сигурно ще се поставя в обществената дискусия. Предполагам, че ще бъде на вниманието и на парламента и ще има мерки, които са в националния интерес, а не в общополитическия мейнстрим на глобалната политика. За да обобщим вашата позиция, вие сте против освобождаването на вноса от Украйна, така ли да разбирам? Не, аз съм против непазарните условия, в които се поставят българските производители, независимо дали вноса е от Украйна или от Русия. И това се става най-вече, определено има натиск от европейските страни, които са по-далече от Украина и които не се засягат в такава степен. Но има още един въпрос, който е политическия въпрос, и това е разбиване на това единство, което съществуваше между страните, граничните страни, имам предвид Полша, Румъния, Унгария, Словакия, България. Натиска се най-слабото звено. Очевидно, че нашето правителство е най-слабото звено, за което националният интерес е на втора линия пред този политически натиск, който се осъществява. Само тук да добавя нещо, тъй като от браншовите организации не са особено единодушни по темата. В този смисъл не знам къде точно да намерим националния интерес, защото за едни е един, за други е абсолютно различен. И ви давам конкретен пример, защото го чух днес в студиото ни от Сдружението на производителите на растителни масла и масопродукти. Яни Янев казва така: забраната за внос на украинско зърно не трябваше да се въвежда. В началото предупредихме, че тя ще се отрази на цената на преработката на масла. Тя не оказа ефект. Напротив, цените на слънчогледа паднаха след въвеждането на забраната. Ами, ето това показва, че този сблъсък на интереси и решаването на този въпрос се прехвърля в конфронтация между браншовете, а не ясно артикулирана, мотивирана, аргументирана национална политика. Защото утре, ако спре вноса от Украйна и българското производство убито, тогава ще питам същите преработватели на олио, откъде ще намерят продукция, откъде ще закупат суровини, за да произвеждат олио. И в крайна сметка възниква големия въпрос. Имаме ли национална политика, която да държи сметка за интересите? Интересите на различните браншове. Имаме защото ли такава? В случай управляващите. Имаме ли такава не. Национална политика и можем ли всъщност да има такава и да съществува такава национална политика, която да обединява интересите на абсолютно всички? На мен ми се струва доста трудно. С оглед на това, което чувам. Не обединяване на интересите, а налагане на държавата чрез законите на справедливо разпределение на печалбите. Защото в крайна сметка става въпрос за битка за печалби. Тази дискусия, която се води между браншовете, е битка за по-големи печалби. Големият въпрос е какво получава българският гражданин като данъкоплатец, българският гражданин като потребител. Ето тук идва аргумента на правителството, че за българския гражданин ще се успокоят цените и ще се постигнат по-ниски дори цени на хранителни стоки и фуражи, което аз не знам дали ще е така, а просто го давам като аргумент, като информация, която стига до нас. Да, чувам този аргумент на правителството. Аз не му вярвам. Вчера си купих 10 кг жито и 10 кг царевица. Цените са достатъчно високи и не очаквам по никакъв начин да спаднат. Добре, господин Това Миков. Няма да стане.
Те първо очакваме да видим какво решение ще вземат народните представители. В момента тече доста така една дискусия с размяна на реплики на не особено високо ниво на езика. Но, кажете ми, как гледате на един друг въпрос? Ще минем през конспекта общо взето от теми. Също нашумя темата, свързана с това да запишем в Конституцията си членството ни в НАТО и в Европейския съюз. Коментирахме го и с конституционалисти. И днес, и през миналите дни, вие какво мислите обаче? Не случайно казахте, че сте и юрист. И със сигурност имате позиция по този въпрос. Необходимо ли е изобщо да се прави нещо подобно? Категорично не. Категорично закрепването на някакви съюзи в Конституцията не е въпрос, който е решаван дори когато България се е присъединила към хилядолетния Райх. Сега още повече това не е необходимо. България е член на тези съюзи и това е достатъчно. Международните договори, знаете, че включително имат примат над вътрешното законодателство. Това в чисто юридически смисъл не е необходимо. Мисля, че става въпрос за едно пренатягане. България, българските политици страдат от един комплекс за малоценност. Вие виждате как българските политици постоянно си служат и употребяват посолството, посолствата, като аргумент за някакви политически решения. Това се стана като политическа риторика, че някой от някъде нарежда от нечие посолство. Чували сме го неведнъж и продължаваме да го чуваме. Тези дни чух, че президента защитава ДАНС не заради тяхната работа, а заради това, че били признати от посолството. Той обвинява управляващите, че тръгвали срещу посолството. Тази комплексарщина, това чувство за малоценност, може би трябва в един момент да напусне българските политици, защото те по този начин злепоставят включително и тези посланици, тези посолства на велики сили, имам предвид в случая. Представете ли си как изглежда българският посланик във Вашингтон или в Берлин или в Париж и кога министрите така ще го приемат на кафе и ще се снимат и ще се гордеят с тая работа? Никога. У нас се наблюдава един процес, който някакси механично, някакси като навик, започнаха всички да се хвалят, да, когато нямат аргументи да се оправдават с едно или друго посолство. В случая става въпрос за евроатлантическите посолства, някога е било съветското посолство. Това е типично за комплексираните народи, за народите без национално самочувствие. Отношенията с тези държави трябва да се развиват, трябва да има комуникация, но когато в публичното пространство звучат аргументите за едни постоянни контакти и казаха от посолството, срещнах се в посолството, бях в посолството, това преди всичко излъчва една дълбока малоценност, чувство за малоценност. Такава ли е дискусията в момента между политиците? Едните, които са към едното посолство и другите, които пък искат другото посолство? Или виждате и такива политици, които не искат ничие посолство? Трудно се откриват. Явно тази мода е обхванала голяма част от българските политици, от актуалната ни политика. Може би е добре да се позамислят малко. Дали българските посланици, пак повтарям, в европейските столици, или в Вашингтон, или в Пекин, или в Москва, могат така да привикват министри, да се срещат с министри, да определят въпроси от вътрешната политика на страната. И това всичкото се разбира от гражданите. Затова се създават и настроения срещу определени посолства. И тези настроения имат траен характер. Това е като че и мода в българската политика, която трябва в един момент да се приключи с нея, за да имаме усещане, че България се управлява от национално правителство, от национален парламент и решенията се вземат в полза на гражданите, а не под диктовката на едно или друго посолство. Господин Миков, казахте, че сте
против, образно така казано, за вписването на членството ни в НАТО и в Европейския съюз в Конституцията. Споменахте паралелно в това, което казахте, и службите. Знаете, че другата тема, която изключително много се дискутира, е реформата в сферата на сигурността, сливане на цивилното и военното разузнаване, орязване на правомощията на президента за назначаването на шефовете на специалните служби. Това са само част от наистина предлаганите от Продължаваме промяната, Демократична България промени, реформа на сектора, която е получила принципна подкрепа и от ГЕРБ, и от ДПС. В качеството ви на бивш вътрешен министър, човек, който е бил в кухнята на това ведомство, как ви звучи всичко това като посока? Като битка за повече овладяване на службите, като битка за отнемане на правомощия на президента, като едно вкарване на нестабилност, защото утре всеки, който има мнозинство в парламента, ще прави същото под светлото мото реформа на службите. Като една поредна нестабилност в българската демокрация. Има още един процес, който като че ли не се забелязва. В началото на прехода, 90-те години, категорично беше поставен един демократичен стандарт за управлението на силовите министерства, на силовите ведомства, им предвид Министерство на вътрешните работи и Министерство на отбраната. Да бъдат цивилни лица. Виждате, че в последните години, и не само при това правителство, тези ведомства се управляват от лица, които са тясно свързани с тях. Бивши генерали, комисари и прочие стават министри. Тоест наруши се един основен принцип на демокрацията за гражданския контрол върху силовите ведомства. В момента това, което се случва със службите, не държи никак сметка как беше създадена Държавната агенция, например, за национална сигурност. Тя беше извадена от Министерство на вътрешните работи, за да се реализира принципа check and balances, за да може да има взаимен контрол. В момента политическата власт се опитва да обхване и Министерство на вътрешните работи, и службите. Аргументът обаче, знаете ли, вие знаете какъв е всъщност, припомням го и на нашите зрители, един от аргументите на мнозинството в момента е това, че според тях има овладяване на службите от страна на президента. Оттам идва и желанието да се ограничават служби, правомощията за назначаването на шефовете на службите. Това, че назначава ръководителя на разузнаването, на контраразузнаване, на Държавната агенция за национална сигурност, на тези главния секретар на Министерството на вътрешните работи, е единствено опит за някакво разделение на властите. Парламентарната политическата власт контролира бюджета. Виждате, че в Държавната агенция за национална сигурност бяха назначени заместниците без президента да влияе. Едва ли службите трябва да се олицетворяват единствено с техните началници? Как трябва да се как трябва да върви този процес? Така че този аргумент е несъстоятелен. Този аргумент е несъстоятелен. И той идва само за да прикрие обтекнатите отношения между изпълнителна власт, парламентарно мнозинство респективно, и президент. Добре, отваряме нова страница, отваряме бялата страница. Как да бъде разписано всичко това? Кой да назначава шефовете на специалните служби? Как да се случва взаимния контрол между властите? Защото това звучи ми не е маловажно. И вие заговорихте за гражданския контрол. Той пък къде е? Ами ето както в момента е разписано. Президента се произнася по ръководителя на службите по предложение на Министерски съвет веднъж. Бюджета на тези служби се гласува, обсъжда в Народното събрание. Докладите и отчетите на тези служби са в Народното събрание. Кадруването в тези служби и функционирането им се извършва по закони, приети от парламентарното мнозинство. Така че битката кой да бъде началник не е нищо повече. Този закон според вас е разписан както трябва в момента. Не трябва да се налагат никакви реформи и промени. Към момента. Разбира се, ви казах аргументите. Това не е нищо повече от един стремеж за политически контрол върху службите, който в крайна сметка дори да се реализира, мислят, че няма да постигнат управляващите този ефект, който си мислят като изкадруват началниците на тези няколко служби.
Благодаря. И отнемат тези правомощия от президента. Благодаря ви, господин Миков. Очаквам ви следващия път в студиото, за да имаме и повече време и да влезем и в чистата политика. Винаги знаете, че не пропускам възможност да попитам вече вас като страничен наблюдател на процесите, конкретно в БСП, как ви изглежда ситуацията, особено в контекста и на задаваща се кампания за местните избори. Но това оставям за следващата ни среща. Надявам се да е скоро. Успешен ден да имате. И аз ви благодаря. Сега... Извинявам. Няма никакъв проблем. Сега, уважаеми зрители, една реклама и отиваме към кореспондента ни във Великобритания, Поли Трифонова. Защо? Защото там тече един доста сериозен секс скандал. Една трета от жените хирурзи са били жертви, забележете, на сексуално насилие. Тя ще ни разкаже повече подробности по този случай, но след кратката рекламна пауза.